И след като чухме през изминалите дни какво ли не за битността на владиците агенти, иска ми се да започнем с паметта за един покоен архиерей, който също е можел да бъде агент, но отказал. Левкийският епископ Партений се отличавал сред българските архиереи не само с високия си ръст, но и с високата си образованост. Благодарение на него имаме първия съвременен сборник с жития на най-известните български светци, които се появяват в 2 тома през 79 година. На някой от тези светци съставя специални служби. Автор е на многобройни трудове, засягащи нравствения облик на християните. Възрастните софиянци още помнят службите и вдъхновените му проповеди. Онази власт за него беше безбожна власт. И той непрекъснато в проповеди си говореше против безбожието. Самия комунизъм, като доктрина, за него беше равно на безбожие. И затова той непрекъснато критикуваше безбожниците. Недолюбван от атеистичния режим по обясними причини, проблемите връхлитат епископ Партений през 1965, когато Светия Синод го изпраща за помощник на митрополит Андрей, оглавяващ българската епархия в Северна и Южна Америка. Една от задачите му е да помири българските енори, жертва на македонски емисари. Тогава една жена се обърна директно към дядо Кирил. Значи той ви пречи, затова го изпращате в Америка. Дядо Кирил усмихна и каза: не, той ни трябва, затова го изпращаме в Америка. Докато е викарий на българския митрополит в САЩ, Партений е изпратен от него в Мадрид, за да присъства на тържествата по случай 10 годишнината от пълнолетието на българския цар Симеон II. По време на тези тържества той кръщава първите 2 сина на Симеон, Кардам и Кирил, в православната вяра. Това обаче не остава скрито за властите в социалистическа България и Партений по бързата процедура е отзован в родината. Тук го обвиниха, че е извършил престъпление спрямо Народна република България. Кръстил на оня Симеон Сакскобургготски 2 от децата. След завръщането на дядо Партений, не повече от 1 седмица, е започнало нещо, което аз разбрах много късно. Всяка вечер от 22 часа, 10 часа до 4 часа сутринта от специалните служби са идвали с кола, вземали са го. Може би са мерили дължината на околовръстния път, но в 4 часа са го връщали. Той ми е разказал, че 2 пъти са се опитвали да го вербуват, но той категорично им е отказал. Той беше като дете в това отношение. Той имаше едно правило, че най-добрата дипломация е искреността. А пък тези, които хитруваха, го упрекваха, че е наивен като дете. Когато са видяли, че той е непреклонен, са му казали, че вие сте наивен като дете. А той е казал, ако чистотата е присъща на децата, то аз се радвам, че съм като дете. До края на живота си той остана на този принцип. Да, не, бяло, черно. Без да мога да гарантирам какво има, просто категорично казвам, че това при него е изключено, да е бил свързан с службите. Левкийският епископ Партений е имал всички качества като духовник да израства в църковната иерархия, но това не се случва. Съдбата му е христоматиен пример за човек, който не е допуснат до висшите етажи на църковната власт преди 89-та. Той никога не става митрополит. Умира през март 1982 на 72 годишна възраст. Изпратен с любов от чедата си, но лишен от признанието на своите събратя. Но пък го на Академия на науките, въпреки нежеланието на последния председател на комитета по вероизповеданията Любомир Попов, го зачете, даде му едно високо отличие и орден Кирил и Методий първа степен. Аз го получих 1 година след смъртта му. Попов го беше задържал. Това е. Пречиш ми, защото светиш. Нали така беше казал в бухъл на светулката. Това е.